Здравейте и добре дошли в Историята разговаря. Тук понякога каним велики личности от миналото. Друг път си говорим за изобретения и любопитни истории. Но от днес в това студио ще идва един много специален гост. Тя познава българските традиции, празници и легенди, така както малко хора ги познават. Казват, че е приятелка със Свети Никола, че на Еньов ден бере билки по изгрев и че знае историите на България така, сякаш ги е видяла със собствените си очи. Днес за първи път в Историята разговаря е баба Знайка. Добре дошла, бабо Знайки. Добре заварила. Ама да ти кажа, днес не идвам просто на гости. Идвам направо от една голяма патардия. Патардия? О, такава, че чак кокошките в двора ми се разбягаха. Сутринта си пия кафето и чувам отвън едни караници, едни гласове. Поглеждам през оградата, а то баба Марта се кара с братята си, голям и малък Сечко. С януари и февруари. Същите! Тя им вика: вие цяла зима само студове и вие ли си носите? Хората вече чакат малко слънце. А те й отвръщат: спокойно, сестро, твое рете. Ти оправяй времето. Та такава олелия беше, че накрая Марта се ядоса, насишала и право към моята къща идва. Да се оплаче? Да се успокои малко. Ама не дойде с празни ръце. Плаче един голям стар тефтер. Седа на пейката в двора и ми казва: бабо Знайке, тука си записвам всичко, че да не забравя от кога хората ме помнят. Отваря тефтера и почва да разлиства. И от кога я помнят? О, много отдавна. Още от тракийско време, вика тя. Хората още тогава празнували идването на пролетта. Радвали се, че зимата си отива и че земята пак ще се събуди. И тогава ли се появяват мартениците? Точно до това стигнахме и тефтера. Марта ми вика: червеният конец е за живот и сила. Белият е за чистотата и новото начало. И хората започнали да ги усукват заедно за здраве. За това си подаряваме мартеници. Да, и най-хубавото е, че ги подаряваме един на друг. На приятели, на близки, на съседи. Защото пожеланието за здраве е най-хубаво, когато се споделя. А Пишо и Пента откъде се появяват? О, това много ме разсмя. Марта ми казва: хората толкова харесали белия и червения конец, че ги превърнаха в малки човечета. Пижо – белият, Пенда – червеният. Двамата заедно като символ на хармонията. А кога се свалят мартениците? Тук идва любимата част на Марта. Тя ми показва едно дръвче в двора си и вика: чакам хората да вържат мартениците по клоните. Като видят щъркел или ластовица, свалят мартеницата и я оставят на дървото. Защо? Защото тогава Марта знае, че пролета е дошла и работата й е свършена. И знаеш ли какво ми каза накрая? Какво? Когато дойде щъркелът, ще мина пак при теб, бабо Знайки. Значи ще я чакаш? Разбира се, аз пазя историите, а понякога историите сами идват на гости. И ние ще ги слушаме. До следващия път в Историята разговаря. Защото понякога, за да разберем настоящето, просто е нужно да чуем миналото да говори.